Věc ty zrudy. Ty zrudy, slyšíte mě? Nenavacinata, nenavacinata. Ty zrudy. Ubíci. Ubíci. Momče, nenavacinata, nenavacinata. To je zrud, ještě vy zbírat cičkýte. Ještě vy zbírat cičkýte, kázal mi. Ale ještě zmíme. Momče, ještě se vakcín nevyšli. Da. No pravi. A ti kázal jistý na to, bíl věcí, no pravdu, tak dělal, momče. Kare som, ještě ti kážu jistý na to. Takže vidíš, že ktorý odpík ručivo v telo, to ti všetko sledia, to všetko podslúšva, čo znáť, kde si. Čibre? Si zaslúžená, lomče. Slušíme. Nastupá totálna degradácia. Na sa nejde, že ti zmrie. Vy zrudíte, že vy zbijat. Že vy zbijat sičky, ty nesi zaslúžená. Gospodin, ešte zvykam policie. Ne. Ustavete ne, prosto. Ne na vakcínata. Ne na vakcínata! Ne na policiata! Ne na vakcínata, že omrete sičky, tak kázam vy go. Izrudí. Te si izrudí. Že vy zbijat sičky, tvoja kampaň, že Не се ли притесняваш? От? Не го ли чу? Някакъв микрочип, Бил Гейт ще ни следи. Майни го това, откача ни го. Имаш ли чип? Странични ефекти има ли? Сега там и си стри яките. Вие що нямате маска? За какво е маска? Аз бия вакцини. Аз май няма да се вакцинирам. Що? Как що? Защото във ваксината има микрочип, с който правителството ще ме следи. Ага. Кажи сега ето. Искате да кажете 10 цифрения персонализиран мой личен номер, с който правителството ме следи. Ага. Добре. Бори се към вратата. Към мене. Какво правиш? Защо ме снимат? За архива. Чай. Вярно ли е, че Бил Гейтс иска да ни следи с микрочип? Микрочип? Ти що си мислиш достатъчно специален Бил Гейтс да те следи? Ми, така съм чувал просто. А, има ли странични ефекти? Няма странични ефекти. Бил съм я на 1891 човека вече. Доста конкретно число. Ти ли ги смяташ или някой ти помага? Добър съм по математика. Колко е 4 по 5? 4 по 5, 25, нали така? Така е. А мислите ли, че... Добре, искаш ли ваксината или не искаш? Искаш ли ваксината? Ще си бидеш една ваксинка? Стига се! Изпочва ли трябва толкова? А? Ще си бидеш ли ваксинка? Ти тъпите ти конспиративни теории. 1892. Обект 1892 не е активен. А сега? 1892 вече активен. Слави Иванов Димитров намира се в София. Следващия.